Песните на Христо Ботев стават известни много преди да стане известен самият Христо Ботев. Известността на Ботева като революционер и войвода между населението в България преди минаването с четата не е била голяма. Може да се каже, не е и съществувала, пишат Божан Ангелов и Христо Вакарелски. Изследователи са издирили 32 мелодии, на които народът пее 15 от 20-те Ботеви стихотворения и са установили, че най-популярни сред народа са Ботевите песни с хайдушко-бунтовна тематика. Със своя страстен зов за борба, за освобождение, те намират отзвук сред революционната младеж още с първото си появяване на страниците на тогавашните български вестници. Стават известни, започват да се преписват и пеят още преди освобождението. Темата за хайдушката смърт, за смъртта на героя и народния закрилник, тъй вдъхновено и детайлно разработена в народната поезия, намира своя гениален завършек в безсмъртната балада на Ботев Хаджи Димитър. Всеки българин знае тези два стиха. Над него сокол, юнашка птица, и тя се за брат, за юнак грижи. Сравнението с народната песен е неизбежно. Извиха ми се два орла, два орла, два мили братя, с крила му сенка правеха, с уста му вода носеха. Или при него стоят два орла, с кръчка му лебец месиха, с чонка му вода носиха. За българите Антон Страшимиров споменава: Ботевата балада Хаджи Димитър се пееше вече даже от родопските помаци като българска народна песен. И добавя: а Ботевата балада Хаджи Димитър е не само по вдъхновение и реч жив къс от българската душа, ами и като сюжет е българска, дадена от векове в народната ни поезия. И цитира народна песен, слушана в Малко Търново от учителя Стефан Ташев. Зайде слънце между две планини, под планини зелена ливада. Сред ливада болен чадър распнат, под чадъра ранен юнак лежи. При юнака до три малки моми, първата му болна глава държи, втората му клето сърце крепи, третата му шекер уста топи. Йоаким Бакалов, краевед от село Батошево, Севлиевско, съобщава конкретен факт от втората половина на 1875 година за друго стихотворение на Ботев. Но скоро след това се разнесе слух,
че други двама пътници идвали нощно време и се спрели в къщата на Хаджи Стан Чарупчето. Пътниците купили някои работи от Дюгена и като си тръгнали, оставили му в ръкопис една песен. Тая песен беше написана на син лист. Това беше стихотворението на Христо Ботьов «Не плачи, майко, не тъжи». Гласът и думите скоро се разнасяха по лозята, по лъките и по могилата. Това стихотворение разбуждаше и разпалваше певците, които не знаеха автора му, но влизаха в ролята на бунтовника и готови бяха да го последват, стига само той да ги извика да тръгнат. Кои бяха тези пътници и на къде отидоха? Никой в Батошево не можеше да каже, но песента изигра ролята си. Който я пееше и който я слушаше, не може да не бъде решен да стане хайдутин, бунтовник, както се казва в песента. Наблюденията на фолклористите са наложили извода, че Ботевите песни, които имат характер на лирична изповед, както и мотивите, отнасящи се до лични чувства, в повечето случаи остават настрана от вниманието на народния певец. Христо Ботев е достигнал най-висшето достижение за един поет – песните му да се запеят от народа и по този начин да го осени и народната любов, и народното безсмъртие.